Ще подчертая две акции. При първата от тях на 27 юли, в хода на операция, проведена от областната дирекция на Министерството на вътрешните работи в Пловдив, при проверка на товарен автобус бяха намерени и иззети 7400 броя електронни цигари, а 2 седмици по-рано Столичната полиция разкри склад с над 50 000 вейпа, които бяха установени и иззети. В заключение ви уверявам, че при наличие на данни за извършени престъпления, свързани с незаконно разпространение на устройства за пушене и наркотични вещества, техни аналози или други психоактивни вещества, компетентните структури на МВР своевременно предприемат действия. Противодействието на наркоразпространението и на наркотрафика са акценти в нашата дейност. Акцент е и превенцията по отношение на подрастващите, така че с особено внимание следим тези процеси, включително и процесите по разпространение на наркотични вещества чрез използване на онлайн комуникация или чрез използване на различни други мрежи за комуникация. Всъщност доста се е променила средата в това отношение. Голяма част от разпространението на наркотични вещества тече по този начин. Това е във фокуса на нашето внимание и акцент в нашата дейност. Благодаря.